Може ли един кекс да бъде малко по-здравословен? Моля! Здравейте, приятели! Добре дошли в Приказна кухня. Аз съм Антонина, а в днешното видео ще ви покажа моята рецепта за домашен кекс, който редовно приготвям и вие обожавате. Отдавна очаквахте тази рецепта. Цяло лято приготвям тази рецепта за кекс, особено когато пътуваме за някъде. Знаете, децата обичат кекс. Няма какво да се лъжам, въпреки че не приготвям кой знае колко често. Вие поудяхте по тази рецепта, отдавна ви обещавам да я приготвя, така че ето я и рецептата. А вие ако не искате да пропускате моите рецепти, все още не сте, имате тази възможност още сега да се абонирате за канала ми и да активирате камбанката, за да получавате известия за всяко ново следващо видео, а съвсем скоро излиза и премиерата на моята втора кулинарна книга. Започвам с яйцата. Трябват ни яйца с тайна температура, за да можем когато ги разбием, те да станат много по-пухкави и въздушни. Това винаги важи за печивата. Тук имам 4 яйца, които съм сложила в леко топла вода, за да мога да ги темперирам, тъй като моите са от хладилника. Сега изсипвам си водата и разбивам яйцата в една голяма купа, в която ще си забъркам цялата смес за кекса. Този кекс, който приготвям, е двуцветен. Приготвям го с най-може би така здравословният подсладител от видовете захар, именно кокосовата захар. Така че шарката не се откорява кой знае колко, но вкусът е невероятен и най-вече един много по-лек и здравословен вариант за вас и вашето семейство. Към яйчицата добавям щипчица сол. Тук имам една чайна чаша кокосова захар или около 200 грама захар. Разбира се, може да замените и кокосовата захар с кафява захар или в крайна сметка с бяла захар, каквато обичате у дома. Разбивам смеса, докато побелее и се надигне. В случая няма да побелее, просто ще стане по-светла. След като имаме тази невероятна пухкава въздушна, виждате колко по-светла смес, преминавам и към киселото мляко и активирането на содата. Тази рецепта е и с сода, и с бак повър. Както знаете, едното помага да се разширява, а пък другото да се надига печивото. Комбинацията между двете наистина дава много добри резултати. Тук съм си приготвила 200 грама кисело мляко, като сега към него ще прибавя една чайна лъжичка сода. Така, равна чайна лъжичка добавям. Разбърквам хубаво в киселото мляко, докато шупне и в момента в който шупне, т.е. да стане на махюрчета, да започне да се надига самото кисело мляко, го добавям към яйцата и разбивам отново с миксер, докато стане една хомогенна смес. Ето виждате как започва реакцията. Така разбърквам, добавям си млякото. И съвсем за кратко разбърквам, колкото да се смеси. Време да добавим и малко аромат на ванилия. Тук съм си приготвила бурбонска ванилия, като разбира се може да използвате и учушулка ванилия, но не ви съветвам да използвате тези празни есенцийки, прахчета, то дори няма и ванилия, това са само някакви аромати и сентенции, което е далеч от истинската ванилия. Ще сложа една четвърт чайна лъжичка, хубава истинска бурбонска ванилия. Време и за мазнина. Тук съм си приготвила 50 мл кокосово масло. Хоп. И познайте, разбивам с миксер. След като съм си разбъркала сместа, е време и към брашното и бак пулвера. Тук имам 2 чайни чаши брашно или това са около 280 грама брашно. Ще добавя една чайна лъжичка равна бак пулвер и ще разбъркам.
А вие, ако искате да се научите да приготвите всякакви печива и сладкиши, то сега може да си закупите моята кулинарна книга, която е на промоционална цена и през август месец пътува с безплатна доставка от линка отдолу в описанието. 73 рецепти, които ще обичате да печете, споделяте и ядете, плюс бонус видеа и още други подаръчите и изненади, които съм приготвила за вас, може да видите отдолу в линка. Благодаря за подкрепата! А сега остана към смеса да си добавя и брашното, като ще го пресея на няколко пъти. Няма да го добавям наведнъж, може би на два пъти ще го добавя. И ще разбъркам отново с миксер. Може, разбира се, и с бъркалка. Но знам, че обичате бързите и лесните рецепти, нали? Харесайте този видеоклип, ако е така. И имаме вече хубава хомогенна смес, от която ще загребна горе-долу около 200 мл. Ще изсипа в една друга купичка. Да го убера хубаво първо. И ще добавя какаото. Както казах, много няма да се различават двата цвята, просто защото, както виждате, нашата светла смес не е толкова светла заради кокосовата захар, но отново си се отличава като цвят, а пък и на вкус отново се допълва. Сега към тази една чайна чаша ще добавя една супена лъжичка какао, натурално, не подсладено. Като него отново ще пресея, просто за да няма бучици в сместа. За мен е кекса без орехи, просто не е кекс, така че ще си добавя малко орехи. Нямам определено количество, просто тук има малко шамфастък, който ще си добавя към светлата смес. И горе-долу една шепа орехи, може би не знам, към 50 грама, може повече да добавите, разбира се. Аз по принцип обичам доста да има. Ще си ги щукам в едно хаванче. Няма да ги щупвам прекалено финно и ситно, тъй като искам да има и по-едри частици. Така, щуквам и тези. Както е казал Мечо Пух, колкото повече, толкова повече. Вече съм си пуснала и да ми загрява фурната, като ще пека на 220 градуса на най-ниското ниво в фурната, на включен горен и долен релтан за 10 минути. След това ще намаля фурната на 180 градуса и ще пека още, може би, около 30-40 минути. Или до готовност. Проверявайте с дървен шиш, когато пробудете кекса, шиша трябва да е сух. Ако е влажен, върнете във фурната и печете още поне 10 минути. След което отново проверете, разбира се. Тук вече съм си приготвила форма за кекс, която съм намазала отново с кокосова мазнина, поръсила съм малко с брашно и съм изтупала излишното брашно. Сега сипвам се първо светлата смес. Хубаво си обирам с шпатула от купата. Сега е време да добавим и кафявата смес. Приготвила съм си една лъжичка, с която хубаво да обирам стените. И сипвам по този начин отгоре, по средата. Горе-долу, разбира се. Идеята на шарките е да не бъдат равни. Така че, както дойде, така. Ето тук имам един дървен шиш, ето така изглежда, може и с лъжица, не е нужно с шиш, просто който права ето така. Едни завъртулки и това е. Така вече готовият кекс, слагам да се пече в сгрятата фурна, а ви оснете до края на този видеоклип, за да можем да видим заедно и крайният резултат. Освен готов, ето го вече и поистинал самият кекс. Задължително, когато го извадите от фурната, трябва да го оставите за поне 10 до 20 минути, за да може да изтине. В противен случай, ако се опитате веднага да го обърнете, вероятността да го разчупите и да засипете всичко е 99%. Така че моят кекс вече е охладен, може би около дори 20-30 минути. Почупвам и бръщам върху чинийката, която съм си приготвила за поднос. Хоп.
Та-да! Ето я и нея, рецептата за домашен кекс, който толкова много приготвях, когато ходех на село и като цяло където и не това лято и толкова много искахте. Надявам се да ви е харесала тази рецепта, но преди да разрежа имам два избора. Единият избор е да го намажа малко с домашен нутела шоколад, с който и аз ще избера. Другият вариант е просто да поръсите с пудра захар. А относно рецептата за нутела шоколад, може да видите линка с рецептата отдолу в описанието под този видеоклип. Сега да намажем кекса. Първо трябва да разбъркам мъничко. Но както виждате, абсолютно си прилича и изглежда като абсолютно истински нутела шоколад. Само че този е здравословен. И честно казано, дори е по-вкусен от нутелата. О, да, прелест. Мъничко ще намажа отгоре, ето така. Сигурност на децата много ще им хареса този вариант. О, няма как да не завърша малко и с счукани орехи. Така, едро счукани. Така че завършъка да бъде пълен. Много обичам в случая, когато вътре имаме ядки, по някакъв начин да загатваме какво може да се очаква от нашия сладкиш. Ето го и него! Здравословен и съвършен! Както ви обещах! А сега да разрежем! И най-хубавата част от всяко едно видео е теста, разбира се, как се получил и нашият сладкиш. Направо да се чуди човек отгоре с шоколада ли да опита, отдолу ли да... Сега просто искам да свърша това видео, да си сипа една чаша прясно мляко и да си доям парчето. Невероятна е кекса, най-вече абсолютно без никакви огризения, ще го дам и на моите деца. Както видяхте, един много по-здравословен вариант на кекс, който е много вкусен, много съвременен, много модерен. Ужасно вкусен, с две думи. Надявам се да ви е харесала тази рецепта. Ако е така, дайте знак като харесате видеото. Не забравяйте да се абонирате за канал ми, защото предстоят доста интересни теми, видеа, идва есен, училище. Ще има от всичко. Споделете отдолу в коментарите какво искате все пак да видите за напред, така че да бъда максимално полезна на повече хора. Дали искате някои рецепти за ученици или лека по лека да привършваме следните рецепти, да минаваме направо на нещо есенно. Търпение да седна и да прочета вашите коментари, а вие не забравяйте да оставите палчета нагоре. Това беше сега от мен. Може да ме последвате в социалните мрежи от линковете отдолу в описанието. Не забравяйте да поръчате и моята книга, ако все още не сте, защото остават последни бройки. Отдолу в линка. Благодаря, че гледахте. Целувки. Чао! До следващото вкусно и все така ароматно видео. Може би трябваше да добавя и здравословно. За всички.